Здравейте, започва последна четвърта част на днешното предаване на документите. Темата е Румен Радев се сблъска челно с националния интерес по темата F-16. Завършихме с леко отклонение, което обаче е много важно, тъй като хората, които са около един президент, около други висши представители на даден елит, винаги се следят под лупа и ние следим под лупа омайницата, която се грижи за това той да се чувства хепи, както се казва президента. Коя е тая омайница? Това е Десислава Радева, бивша Свиленска. Между другото, интересно е, като се погледне в миналото на госпожа бивша Свиленска, днес Радева. Колеги, дайте 10-1, 10-2 да видим. Много хора се питат, бе, тя с какво се занимава, с какво се е занимавала преди. Чухме сега това нейно интервю. Задръжте така. Ето в годините преди тя е въртяла фирмата Любов 60, Десислава Свиленска. Това е същата днешна Десислава Кирилова Радева. Ето, частично сме пуснали малко от егенето, за да не нарушаваме закона, но да кажем, че става дума за нея, тя ще спомни. Какво е правила с тая фирма Любов 60? Много, много значително заглавие. Ако беше 69-ти, тя кой набор е? Тя е 69-ти набор. Що не го е кръстила Любов 69? Десислава Радева, Свиленска, не знам. Може би тя трябва да си каже. Но с какво се е занимавала тая фирма? Забележете заглавието. Любов 60, Десислава Свиленска. Това е във времената, когато е била омайница на един днешен депутат, много нахален също от БСП, Георги Свиленски, който се провали яко на изборите европейските, го изритаха оттам, но продължава да нахалства. Бивш член на борда на Софийски имоти, в периода 2003-2007 година е същия, той е Свиленски. Но тези неща не се говорят. Това даже се приема за лош вкус. Дайте сега другата снимка да я видим 90-те години в едно от нейните амплуата. Опа! Ето тук с челгар номер 1 на България и деса Мерцедес отляво. Няма нищо нередно в тези снимки. Или в показването, или в коментирането им. Знаете ли, че ако президентщата, примерно в Америка, и изварят такива снимки, сутрин, обед и вечер ще я нищят. Ама ти какво си правила там? Ходила ли си на срещи с Василий Илиев? Защото Славчо Очиндолски беше много близък с Васко Илиев, който го убиха 95-та година, в момент, в който трябваше да има среща с Слави Трифонов. Къде беше? В Гоце Делчев ли, квартала някъде? Да, в ресторант Мираж, който беше. Ето ви сега, колко е важно да имаш само подходящ гост. Да допълня, че преди срещата с Слави Трифонов, Васил Илиев имаше среща с сега един човек, който е член на президентския екип, какво президента направи една стратегически, какво беше. Да, Александър Маринов. Маринов, да. Бивше лидер на столична организация на БСП. И много близък до Десебарите и до Костов. Близък, да. От 2004 година той беше дясна ръка на Костов. Всъщност Васил Маринов е последният човек, видял Васил Илиев жив. Това е последният му разговор, преди да бъде убит. Аз там, така че никакви случайни неща няма. По езика да попитам аз брата на Александър Маринов, дали имал някакви задължения и дали някой от тия мутрите тогава са му покрили задълженията, не го твърдя, но само питам и си задавам тия въпроси. Дали Александър Мариновия брат е имал задължение, примерно, от 200 000 марки по това време, дали някой му е помогнал? Маринов сега е член на стратегическия съвет при президента. Да. Та, ето тия неща е хубаво да се задават като въпроси. Да покажем и един друг човек, който четвърта снимка, който вече не е в екипа на Радев, но това е неговия векер офицер, който го посреща. Ето го Илиан Алипиев, който много бързо, без така шум, напусна президентството. Никой не се сеща от иначе много питащите журналисти. Абе, този човек, какво стана с него? Що изчезна? През годините е бил винаги дясна ръка на Радев. Това е неговия векер офицер, който го е посрещнал 87-ма година в Равнец, защото една година преди това той отива като млад офицер от векере, този, и в един момент изчезна. Става ли дума за пари? Аз пак ще задам въпрос. Става ли дума за някакви пари покрай напускането на Илиан Алипиев? Всичко това ще го разкрием с времето, но нека за да могат хората да го смелят, за да разберат за какво става дума. И последно интервю, видео искам да покажа на Радев, и тук българските жени и феминистки да си помислят, и тия, които са гласували за него. Колеги, шесто видео. Другаря Радев в Йордания. Вижте го и се страпяйте от срам, както казваше един вазов герой. И да ми позвоните.
Които не сме жени за българки. Аз се чудя, що сте толкова щастлив. Ох, идват ми, както се казва, невчесени мисли и да кажа силни думи, ама няма да ги кажа, хората сами ще си ги казват пред телевизора, ако ще ти да псуват под мостак или както искат. Но този човек в Йордания, един йорданец, който е женен за българка, в смисъл, че не, са женени за българ, че не е женен за българка, казва, и Радев каза, ами вие затова си толкова щастлив и толкова добре изглежда, защото не се женен за българка. Ако го беше казал някой друг, примерно, щяха да го разнасят навред. Та, направихме това отклонение, за да покажем, че част от формирането на заеманите тези мнения от Радев, вероятно имат и външен произход, но те вероятно имат и вътрешен. Толкова си може човека. И аз така мисля. Нормално е, просто човека се опита да играе на собствен терен, ако смея така да кажа. Да. На терена на авиацията, като използваш термини, човек, той е пилот все пак, не всеки, както казахме преди, не всеки българин трябва да знае далекобойност, полети, въоръжение на модерни самолети и не е нужно. Той се опита да играе да атакува правителството и управляващите, което прави в продължение на 2 години, на собствен терен. С подгряващи го фигури и с пълно, само държа да почетая, пълен медиен комфорт. Да. Президента е свещена крава и никой не смее да... Първо не им разрешава да зададат въпроси на колегите. Не съм видял пресконференция на Румен Радев, на която той да отговаря на въпроси. Той не е идвал и в парламента. Той коментира вече... само пред отбрани медии, казва каквото има да казва и си тръгва. Да. Мога да направя аналогия с, примерно, пресконференция на Борисов по апартамент гейт и от страната на Цветанов. Тогава, може би, той стоя пред медиите, може би, час и повече, отгоре даже. Да. Отговаряше на всякакви въпроси. За 2 години президента не съм го видял. Той прави само телевизионни интервюта, които са предварително оговорени, предварително записани и предполагам и изчистени, предварително да не стане някой гаф. Така се пази пълен комфорт, който рядко друг управник в България е разполагал. Да, винаги може и по-зле. Аз помня, че един от предишните БСП-арски президенти, Георги Първанов, нали, махнаха един наш колега Иво Инджев тогава. Да, Иво Инджев беше отстранен за един апартамент, който се оказа истина после. Да, и изобщо тогава никой мъц не каза. И в момента е същото нещо. Хубавото е, че Радев няма никакъв шанс. Видяхме, че се провали и като кадрови назначения. И той имаше възможност да покаже себе си, айде да обърне малко и в тая посока да го кажа, защото то е важно. Да го видим като човек, който селектира изпълнителна власт. 2017 година той назначи служебно правителство, при положение, че нямаше парламент, той избра всички тия хора. Какви хора избра? Той там избра хора, които са от БСП, говоря тези областни управители, замообластни, половината бяха конкретни функционери на БСП. Избра хора с много проблемен шлейф. Избра хора, които имаха зависимости. Включително беше назначен един човек, той вече е покойник, Бог да го прости, на едно от важните структури, бивш офицер от 6-то, който е награждаван за участие във възродителния процес. Този човек, който го назначиха начело на Автомагистрали ЕООД, беше назначен в правителство от президент, който беше подкрепен от ДПС. Как го обяснявате това нещо на своя избиратели? Аз не съм чувал президент да коментира нищо за наследството на комунизма. Президент е, че той по всякакви теми е много активен и коментира всичко, което на него обаче му отърва. Дебата по скандалите с учебниците и уроците за комунизма, който предизвика взрив в страната, не съм чул президента да го коментира. Не съм видял президента да отиде на поклонение на убитите от Народния съд на февруари месец, нито на Белене, нито никъде. Това е президент на всички българи, нали така? Помня, че той като кандидат президент отиде на събора на русофилите на Копринка. Където гориха... Гориха на Европейския съюз. Да, разбира се. Точно така много... и там от това има снимки, ние не измисляме нищо. Това беше първата му официална изява, реално те го заведоха първо там, Нинова го заведе, когато беше официалният кандидат на БСП. Не съм чул президент да коментира. Не съм чул президент да коментира последните скандали около и действия на прокуратурата, около военното разузнаване. Какво се случва там? Това е човек назначен с указ на Румен Радев.
Нали, не ми е много ясно. Него, в момента той коментира единствено това, което на него му отърва, самолетът F-16, атаката, и тази атака се доразвива от други хора, като този от Стоянов ли, какъв е там, да, не знаено какъв. Секретаря, който... Да, който пак казва какво качество говори, то аз не знам. Нали, но, да обясни президента какво иска точно. Значи не трябва да купуваме тези, а трябва да купуваме други. Те били по-слаби, онези били... Аз пак ви казвам, не случайно си показах тази книжка за танк, защото когато съм бил аз войник, беше в България, бе бил старен да се извърши модернизация, казвам го в кавички, поне че някой беше взел много пари, за да се преоборуват тези стари танкове, модел 58 година на въоръжение на Съветската армия, да се оборудват с нова система за управление на огъня, между другото да не я пише взаимствана от Леопард ФРГ, т.е. крадена, произведена в Чехия след това, и беше сложена допълнително 6 тонна броня на тези танк, което беше така наречен модел Т-55АМ2. Само с една добавка и един голям пропуск. Двигателят на тези машини остана същия и се получи следното нещо. При получаването на тоните машини и излизане започнаха да прегряват двигателите. Това тогава по устава, по бойните устави на Българската армия и по закона беше нарушение, на което отиваш в затвора, защото машина става небоеспособна. Прегряване на двигател и то на бойни части, които трябва да бъдат дигнати по тревога. Ето това се извърши в Българската армия и такива видове модернизации. Веднага след 10 ноември тези танкове отидоха за скрап. Това бяха първите машини, които отидоха за скрап. Така че по темата за нови, модерни и немодерни и модернизация, ние не можем да модернизираме руски самолети. По никакъв начин, виждате каква е битката само за двигателите на Су-25, поне да останат те, докато България освои новите машини. Ние сме задънена улица и някой наистина иска да ни държи в тази задънена улица. А ние сме между другото членове на НАТО и като имаме задължение да отделяме 2% брутния вътрешен продукт за въоръжение. Значи ние взехме хем членове на НАТО, хем с старите руски бараки. Бога за космея, така да кажа. Няма как да стане това. Сме единствени. Да, единствени, което, разбира се. Този генерал Стефан Попов подчертава. Абсолютно. Той подчертава нещо друго важно в това, за мен, фундаментално интервю. Че не са прави тези, които говорят как през време на прехода било само унищожавано. Не, той много ясно казва, че, както и вие го казвате, специално за танковите сили, те са били на практика без военно назначение. И тук ми се иска, аз вероятно ще направя цяло предаване за Варшавския договор, ядрено оръжие в България, дали е имало, според мен е имало, но това е, ще направя цяло предаване, но искам да кажа нещо за прословутите ракети SS-23, които пак са от този тип военни средства, които създават огромна митология около себе си. Значи, тук трябва да кажем, аз ще покажа документи от разсекретени от президентската институция началото на 90-те години, едни стенограми на Съвета за национална сигурност, където се вижда какво сме платили за тях. Няколко десетки милиони. Безплатно да се изменя имало. Това е много важно да се каже. Второ, трябва да се знае, че тези оперативно-тактически ракети SS-23 нямаха никаква възможност да бъдат ползвани извън настъпателните планове на Варшавския договор. Те не са могли, ако бяха неунищожени след няколко нон-пейпера на Съединените щати 90-та, имаше 97-та, после 2001-2002 година и през Свинаров започна тяхното утилизиране, те нямаха на практика военно значение. Защото при вероятно кръгово отклонение от около 70 до 100 метра, те имаха едни касетъчни заряди в България, когато бяха конвенционални, с които практически нищо не можеха да направят. Значи, ако тази ракета няма ядрена бойна глава, тя няма никакво възпиращо значение. И пак казвам, само в рамките на плановете на Варшавския договор. Те не са били смятани като отбранително оръжие. Те трябваше да ударят стратегически обекти на Турция при на тъй наречения Първи Балкански фронт, който се отваряше на България. Само ще ви допълня с един огромен мит, не само ракетите, че Българската армия по време на социализма била страшна сила, от която треперели всички. Мит. Това е абсолютно лъжа. Съветския съюз, България не получаваше модерни въоръжения от Съветския съюз, държа да го почета. Говорих за сухопътни войски. България разполагаше само с танкове най-високия клас Т-72, докато модерните тогава Т-80, говоря края на 80-те години, отиваха за Сирия и за Либия. Тък говорим за бойна машина на пехотата, когато Българската армия не разполага само в Горна Баня и Сливен е една малки части. Но ние говорим за модерни машини. Другото всичко си го произвеждахме тук в Червен бряг. Така че да не говорим, че армията пък ходеше с шайците на прадядовците си, с които са штурмували Одрин. И се случваше грешки, вместо петолъчки на копчета се показват
лъв с корона, ставаха грешки и така нататък. И да друго, говорим, което трябва да кажем, че армията в това време беше една хекатомба. Аз съм бил в такова поделение за отбранително строителство. При нас всяка година загиваха по 7-10 човека, само в нашето поделение. Това струва да се направи, което се премалчава. Да. Имам справка от военните архиви, една справка на ВКР. 76-та година, за една година само, има около 60 убийства и самоубийства. Масово беше. Така, около 60. Така. А в момента в цялата ни страна има на година 99 убийства, от които се откриват 98. Говоря за битови престъпления. А по това време само в армията са загивали по 60 и повече души. Това... За извращенията, тема, да не говорим. Аз сещам за конкретни случаи. Тук във военния обект на Първа армия в Голяма Раковица, примерно, изгоряха за една вечер 6 човека. Горе в Калиник, където съм бил на антенните полета, долу на Средно градище имаше пак такива неща, Черпанско. И много от тия обекти бяха и чисто руски, защото при нас имаше в тези специални... Но реално Байлова, беше колониална армия, в смисъл да. Армия подчинена на чужда държава. Казваме всички тези неща детайлно, защото те дезавуират много от митологемите, които се въртят не само от Радев. Има цели партии от руски националисти, цели партии и медии, които наслагват едни и същи дивотии. Тук пак не е в темата, но ще го кажа. В четвъртък слушах по време на дебатите в парламента, излиза един бивш председател на Общинския съвет в Ловеч, който говори как България била хранила Европа преди 10 ноември. Абе, Еланколо, България е губила изключително неефективно стопанство. Аз ще направя цяло предаване сега и по тая тема. Само за износа на оранжерийна продукция от Пловдив и от Пазарджик за съветите сме губили по 14 милиона. Това са пълни дивотии, как нашата консервена промишленост печелила милиони. Нищо подобно. Губили сме от всяко нещо, което сме изнасили, и това го има в архивите. Тия бабени дивотии, които ги говорят разни празноглавци, просто трябва да им се сложи кръст. И тази тема и за F-16, и за отбранителните способности на България преди и сега е също една такава. Разбира се, част от цялата тази митология, която лъжат хората, как едно време през социализма всичко е било безплатно, Съветски съюз ни дава всичко, но това не е вярно, ние сме се платили за всичко и получахме бокуци. Понеже приближава края на предаването, аз искам да върна пак към основното нещо, което е наша теза в тия четири части. Трябва да признаем, че нищо от казаното от Радев и Димитър Стоянов не издържа при съпоставяне с реалните факти. Второ, основната му цел, ако е такава, защото аз това разчитам в неговите твърдения, срив на доверието, което трябва да бъде изградено с нашите партньори. И тук може да направим една такава връзка. България ще плати предварително и накуп, защото когато няма доверие, цената на риска скача. Това са правилата. Да, друго и ние с вас да го кажем, друго е президента на държавата да говори официално. Не разбирате сигналите какви са, съвсем други, се изпращат към нашите партньори. А ние реално към момента ние нямаме общо с НАТО, да не се заблуждаваме. Това, че имаме офицери в НАТО, ние не разполагаме с военна техника, като говорим с вас, необходима за стандартите на НАТО. Ние просто сме нищо, с съветска устарела техника, нищо повече. Тук трябва да кажем, че с тези самолети те идват с 3-годишна гаранционна поддръжка, с всякакви резервни части. Тук пак да кажа една новина. В рамките на Долна Митрополия ще създаде супер модерен център, който ще бъде създаден и в него ще дойдат да преподават специалисти от университета авиационния от Алабама. Всички тези неща вие от Радев няма да ги чуете, от Димитър Стоянов няма да ги чуете, защото тези хора, очевидно, целта им не е да казват истината, целта им е да държат някаква част от българите в неведение и да им имплементират послания, които са от хибридната война на руснаците. Аз ви благодаря за участието днес. Повторението, както знаете, всяка неделя, т.е. утре от 16 часа. Това е предпоследното предаване преди лятната ваканция. Другата събота не е анонсиран тема, защото още не съм решил каква е, пък и много неща за една седмица могат да станат. Може Радев пак да се изцепи нещо и да се наложи да го оборваме с документи и с факти. Хубава събота и неделя ви пожелавам. Хубава е на вас, господин Ташев. И до следващата събота.